Круизна агенция Conti Trans M представя кулинарната програма на Regent Seven Seas Cruises епикурейско съвършенство. В кулинарния контекст, епикуреец е човек с изискан вкус, който цени висококачествена храна и напитки и намира удоволствие в луксозния начин на живот. Освен всякакви удобства и екстри, гостите с резервации за великолепните кораби на Regent имат възможност и за едно приятно и полезно кулинарно пътешествие. Всяка вечер на борда е различна, защото сте свободни да изберете предпочитания от вас ресторант с предпочитаната от вас кухня. Може да се настаните в основния ресторант Compass Rose, в който се сервират изискани ястия от цял свят. А може да се отправите към ресторантите с характерна кухня, като например френския Шартриос, италианския Сетте Мари ет Лаверанда или Pacific Rim с неговите азиатски специалитети. А защо не към стекхауса Prime 7? По време на круиза посещавате различни дестинации. Съществена част от културата на дадено място е свързана с храненето. А най-добрият начин да опознаете света е като се включите в епикурейските приключения на Regent. Резервирайте епикурейски тур на брега и тогава ще може да пазарувате местни продукти от екзотичен пазар заедно с главния готвач. Ще опитате местни специалитети и ще научите повече за традиционните методи на готвене. А когато се върнете на кораба, ще приложите новите си знания в специално създадената за целта кухня за кулинарни изкуства. За най-запалените почитатели на кулинарията, Regent предлага епикурейски круизи. Тези пътувания включват демонстрации от шеф-готвачи със звезди Мишлен, дегустации на вина и високоалкохолни напитки и специализирани екскурзии на брега с кулинарна насоченост. Ако разпознавате себе си като епикуреец, не се колебайте! Резервирайте круиз на Regent Seven Seas Cruises чрез круизна агенция Conti Trans M и се отдайте изцяло на сладките удоволствия в живота.